Веднага в студиото влиза Йордан Йорданов от Обединени патриоти. Здравейте, добре дошъл. Добре заварили. Заповядайте. Така, акцент в нашия разговор ще бъде сектор образование. Неведнъж сме коментирали приоритетите от тези 21 страници, които излязоха. Кои са обаче стъпките от тук, които ще се направят първите стъпки, които вие лично, Обединени патриоти, заедно с ГЕРБ, подкрепяте и ще държите като приоритет? Приоритетите, които изповядваме, са, може да ги обобщим с няколко думи. Повече пари за образованието, по-справедливо разпределение, мотивирани учители и ясни правила. Ако почна отзад напред, по отношение на ясните правила, от 1 август миналата година в сила е новия закон за предучилищно и училищно образование и следствие на него вече започнаха да се приемат и да влизат много подзаконови нормативни актове, които да отговарят за различните стандарти в образованието. Именно там аз виждам, да речем, личната си роля и днес не случайно на комисия по образование и наука зададах и въпрос към министър Вълчев по отношение за изминалата година, откакто е влязал новия закон, направен ли е мониторинг, анализ на действието на всички подзаконови актове, с които реално се работи в сферата на средното образование. Ако е направен анализ, какви промени следва да се направят, в кои наредби да се направят промени, кои да се заменят изцяло и кои не е необходимо нещо да се доработва. Тъй като самото образование, колегите, които са в сектора, са стресирани от голяма част от промените. Има парадокси. Парадокси, примерно, настоящите ученици в 8-ми клас, които са непрофилирани паралелки, т.е. не са влезли прием след 7-ми клас, а са продължили, да речем, в основното училище, където се обучават, или в средно училище, те не могат да повтарят. В какъв смисъл не могат да повтарят? Чисто и просто, защото следващите след тях, които са випуск 7-ми клас, те завършват основно образование след 7-ми клас. Тези непрофилирани паралелки в 8-ми клас, ако имат желание, всъщност ако нямат възможности да успеят да покрият изискванията, би следвало да останат да повтарят, но те ще отидат в един випуск, който вече е завършил основно образование. Защо го казвате? Тук осмокласниците няма да учат сега. Имаше и други парадокси. Въпрос на желание от страна на министерството за да намери някаква форма. Но то е нормално, когато дълго време се работи по един закон и коренно смениш закона. Личното ми мнение е, че самия закон не трябва коренно да се променя. Хубав, лош, това е закона, защото ефектът от него ще се проличи след 12-13 години. Но онези подзаконови актове, в случая наредбите, с които работи средното образование, там трябва да се пипне много, за да не се получават такива катаклизми. Трябва да се пипне много. Какво точно? Защото трябва да се пипне много, звучи се едно, че системата е дебалансирана. Това не е общественото мнение като цяло, но все пак. Точно така. И когато ги предлагаха за обществено обсъждане, все пак те бяха на едно теоретично равнище. В рамките на един месец всеки един браншови организации, учители, родители можеше да се произнесат по отношение на действието на тези наредби. Но съвсем друго е, когато те влязат вече в ход. Ето сега измина цяла учебна година и реалността показва, че трябва, примерно, да се преразгледа изцяло наредбата за приобщаващото образование. Трябва също така да се направят промени по отношение на наредбата за организация на дейности в средното образование. Какъвто и проблем сега наблюдаваме с приема на ученици в първи клас в София. Всичко това е продиктовано и от законови изменения. Да, кажете, между другото, това е изключително актуален казус, дори стигащ до прокурора. Актуален за София, бих казал. Да, за София, да. Все пак един закон трябва да е универсален за цялата страна, но да кажем, че трябва да отчете регионалните особености. Да. Ето в София го има проблем. Има го този проблем и в няколко други по-големи града и да речем за определени училища, които са така знакови и имиджови. Да. Но в по-голямата част от страната този проблем го няма. Има точно обратния проблем, липсата на ученици. И затова законът е оставил местните общински съвети в общи линии да определят какви ще бъдат правилата, по които това да се извършва. Защото има особеност във всяка една община. Няма как да се унифицира за всяко едно населено място, еднакви да са правилата. А все пак, по какъв начин ще се отрегулира този проблем, който е очеваден, свързан с, мисля, че 51 училище беше, как буквално в дни преди приема адресни регистрации са се направили и нали, ясно е какво се е случило. Може би трябва и тук, като за изборите, да търсим принципа за уседналост, но
най-лесното решение е качеството на образованието да е еднакво във всички училища. Да, но не е така. А и не знам дали въобще е възможно чисто естествения път. Нали? Все пак има в училищата, за мен най-важните са учителите. Не може да сравняваме. Има по-добри учители, има по-неподготвени. Така е, населени места също така може да сложим. Но ако остават критерии, то трябва да бъдат два определящите. И преди да има... И там стигаме до справедливото разпределение, може би. То да е на база конкурентен принцип. Това е много коментирана тема. И това е така, но като казвам, два от основните критерии, които трябва да останат, наистина критерия местоживеене, но трябва да има справедливост. И аз се радвам. Виждаме, този критерий може да бъде заобиколен. Винаги може да бъде заобиколен, но винаги може да се направи проверка. Другият въпрос е, че не е функцията на едно училище и на хората, които работят там, те да извършват тези проверки. И няма как и да им го вменим, и не е правилно. А то ако се извърши проверка и се установи, че те наистина са направили адресна регистрация буквално за приема, ще се анулира ли това нещо или... Това вече ще се произнесе министерството. В случая не министерството, дори би трябвало да се следва, понеже е решение на редбата на Общинския съвет, те да си кажат мнението. Но пак казвам, че това е проблем на София. И ако искат да се случат нещата, трябва да оставят два критерия. Местоживеене и тук наистина да е справедливост и наличието на по-големи или по-малки деца, защото в по-големи деца в училището. Само тези два критерия. Да нямат други възможности, примерно место работа на родител, които да заобиколят и да се случват парадокси. Дете, което живее от непосредствено до оградата на училището, да търси друго място, а не собственото си училище. Окей, казахте първи приоритет – повече пари и справедливо разпределение на тези повече пари. Повече пари се каза и се направиха стъпки да има. Но веднага така критици казаха, нали, повечето пари не означават повече ефективност и ефикасност. Как ще се направи симбиозата между даването на повече пари, но и тяхното по-ефективно използване в крайна сметка? Първо, като казвам повече пари, имам предвид този процент, който вече няколко години е 3,5% от брутния вътрешен продукт да се увеличи. Но то не е просто машинално увеличение, а по-справедливото имам предвид философията, която е в момента на финансиране на училищата. Те наречените делегирани бюджети. Да, дойдохме си на дума. Където парите следват ученика. Да, безспорно. Това е важен показател, но не бива да е единствения и основен и водещ, както е досега. Тъй като наистина има много регионални особености. Ако се позовем само на това, че парите следват ученика, какво се получи след навлизането на делегираните бюджети? Големите и богати училища, въпреки че го казвам в друг смисъл, не директни като богати, големите училища стават по-големи, т.е. все повече ученици. Малките са по-малки. В малките населени места това е сериозен проблем. Ние трябва да гарантираме, като казах още в началото, качество на образованието, някакъв екзистент минимум, който да го има абсолютно навсякъде. Без значение дали в това населено място има 10 ученика, 15, 20, за да можем да направим така, че тези хора да си останат по родните места. Защото можеш да ви отговоря малко в по-шегови тон, какво правим с София. Ами най-лесното е голяма част от софиянци да преоткрият родните места на дедите си. Там има достатъчно свободни места. То се случват, не е тенденция, но поне пред очите ми се случват подобни примери. Но от друга страна, нали, в крайна сметка, да се следва някакъв естествен стимул и учителите, и ръководителите на училищата да се стремят да подобряват качеството. Ако се дава по някакъв средноаритметически принцип на всеки по-равно, нито училищата и учителите няма да се стремят да подобрят качеството, за да привличат фактически повече ученици към себе си. И е нормално, нали, по-добрите училища да така придобиват повече хора и съответно да получават повече пари. Наистина е така. Когато казвам да има повече пари, аз не казвам да се запази тъй наречената уравнивеловка. Всички да получават еднакво. На всеки му според труда, който полага и според резултатите, които се постигат. И това наистина ще бъде стремеж за по-добро образование навсякъде. Защото то, както и да речем до преди 89-та година, дали ще работиш повече или по-малко, възнаграждението е едно и също. То няма стимул да работиш повече. Това също трябва да се прилага. И производителността на труда се занижава. Зеро. Да. Но тук е един от приоритетите, които споменах в началото, не трябва да го подценяваме. Може би е най-важният, водещия приоритет, мотивировката на учителите. А тя е свързана, определено е свързана с това заплащане, за което говорим, заплащането на труда. Тъй като нашата професия се обезцени. Казвам професия, защото аз винаги политиката ми е хоби. Аз съм учител. Учител по география. Заместник директор. Да, по стечение на обстоятелства. Заместник директор, да. На едно от големите училища в Добрич.
няма кадри вече, които да желаят да работят в нашата професия. Примерно, ако кажем като съотношение на трима учители, които са предпенсионна възраст, само един млад се появява. Не само количествено, но и качествено. Тъй като, наблюдавайки тези, които завършат и нашата гимназия, и другите училища в Добрич, съвсем не ученици с най-високи показатели и резултати не се насочват те към образованието. Напротив, те го подценяват педагогическите специалности. А ние искаме качествено образование. И качествено образование с хора, които трудно връзват тема с продължения, тъй като сме на финала на нашия разговор, изключително важна тема, свързана с образованието. Все пак, закона за вероисповеданията, който ще дойде от Обединени патриоти, който се счита за фундаментален за националната сигурност, буквално, както ваши колеги казват. Защо? Първо, законопроекта, който подготвяме на ниво работна група, довършителни дейности има по него. Фундаментален е, защото настоящия закон за вероисповеданията от 2002 година, като действащ, но знаете колко събития се случиха около нас и включително и в България и продължават да се случват по целия свят с изострението на религиозния фундаментализъм. Затова са необходими промени, които да играят превантивна роля. И ние сме подготвили цялостно изменение на този законопроект, не само в една или в друга част, които да гарантират някаква сигурност. Мога да загадна част от тях. Нямаме време. Кога горе-долу се очаква? С господин Сиди коментирахме, че буквално го чакате всеки момент. Така да, да речем, началото на следващата седмица ще бъде внесен за разглеждане на първо четене. Супер. И ще го разгледаме. Добре сте дошъл отново. Йордан Йорданов от Обединени патриоти в Деня Тунер. Благодаря, до нови срещи. И аз благодаря.